видео. Ето, бъдни вечер сме днес. Мама, не искам повече. Ама защо не искаш повече? Така, побалази. Един разбойник имаме вкъщи. Един разбойник имаме. Да. Къде е нашия разбойник? Ела тук, ела, че така не се виждаш, ела. Ела да разкажем на тати днеска каква хубава разходка правихме, нали, мамо? Да, много играхме, се люшкахме на люлките, как подскачахме нагоре-надолу на люлката. Скок. Да, с Кари. Да. И те се смеят. Как се смеете, мамо? Нали? Много се смеете, нали? А на коя рука подскача нагоре? Тази е така. Айде, пуснем една и танцувате. Искам аз се тази. Всички танцуваме. Всички. Айде, като почне да свири и вие пеете. А вие танцувате. А къде отидоха тези музиките, където пеят? Край, защото сте Чакай, много хубаво. много шумно става. О, Карина пее и свири. Може бати горе и сега и Кари трябва да бъде горе. Коледна песен. Браво! Айде да кажем браво. Браво! Да. Няма сега. Леко. Спокойно, Криси, успокой се. Криси, спокойно. Да, я покажи на тати какви коли имаш. Покажи. Я? Покажи на камерата да се видят колите. Ето, Криси получи подарък за рождения ден от Оги. Писта с коли. Да. Две колички. Браво! Две колички. Ето като си ги сложи и Тати, така. ще ме кари с роклята как танцува. Така и се върти. Браво, пиле. О, браво. Айде, ела да се въртиме. Криси, виж Кари как танцува и се върти. Ела с тебе да танцуваме, така да се въртим. Коро да играем, айде да играем. Иху, хоп, троп. Айде, хвани Кари за ръчешка да играем всички хоро. Хвани я. Как играеме? Айде. Иху, хоп, троп. Лекичка. Дай сега на хорце, така да се хванем един за друг. Ела да видиш. Криси. Айде, хвани Карина и така на хорце. Хвани я. Айде на хорце. Хоп, троп. Иху. Хоп, троп. Иху. Айде ти води хорото, ти ли ще водиш? Да, кой се смее? Кой е доволен? Лекичко, мама, лекичко.
Айде, значи всички имаше бъдни вечер, довиждане. 12 бъдни вечер. Да кажем, че днеска тати да снимаме мама накрая. се приказа, само да кажем, мама направи много хубава вечеря днеска. И след като всичкото изпапахме, имахме и питка, имахме прекрасни чушки, които вече не се виждат. Вино, плодове, бобо, кум, сърми, да. И беше прекрасна вечеря. Айде, тати да се появи във видеото. Бебе, иди при тях. Иди пази свещите, за да не стане беля. Ето. Ето ни. Леко. Криси, иди цункай тати. После ще гледаш на видеото как цункаш тати. Крисице. Какво стана, Кристиян? Иди цункай, гушни и цункай тати, както обичаш да го гушкаш. Как казваш? Още я. Мама, яви. О, пасо добле! Браво! Давай, Кари! Давай! Браво! Браво на Карина! Зато аз не се виждам. Защото ти да си там, иди и ти там и ти ще се виждаш. И после на видеото, къде те виждаме, да те гледаме. Тичи бързо при тях. Тичи! Ето сега ще направя да се... Джингл Белс! Айде, хвани Кари, върти я. Танцувайте заедно, мамо. Хвани я, Кари, я върти ти. Лекичко. Айде, щом не иска, остави я. Криси, леко, мамо. Бебе, как е диджейски? Пулта как е? Само да моля всичките, да моля да танцуваме мечко. Ела. Сега ще да те намачкам тебе. Ти искаш някой да те намачка? Ела тук, ела. Ела да видим тук. Има ли някой, който може да се смее? Кой е този разбойник? Тук имаме ние вкъщи. Да. Къде е разбойника? Да. Папа, дойде на мамо. Чакай да го хванеш леко, да не те удариш леко. Да те налънчко. Заставят към мене, майда. Така да се посмееш малко, я виж кой идва тук. Добре, айде. Чао. Кажи чао. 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 Лека нощ. Лека нощ.